Знаете, че вечерта е посветена на Тодор Куруев, на последната негова книга «Животописи». Без съмнение, вие сте чели повечето дописки от тази книга на страницата на вестник Дума. И ето, пред вас е най-новата книга на Куруев с символичното име «Животописи». Преди всичко искам да припомня на по-младата част от аудиторията, като Бойка Асиова и други млади момичета, че Куруев има един дълъг журналистически и публицистичен живот преди Дума, в периода Дума той е повече от 17 години, но преди това е един от големите добри наши журналисти в вечерни новини, кореспондент в няколко столици, Москва, Прага и така нататък. Човек с огромен журналистически и публицистичен опит. Ето, че и тези 17-18 години в вестник Дума са белязани от един превратен, драматичен, героичен и до някъде и трагичен собствен негов житейски път, защото самия той е махан и връщан в Дума като журналист, като заместник главен редактор, а и като дописник и връщан, разбира се, при тези превратности, които преживее вестник Дума през последните десетилетия. Но защо започвам с това въведение? Защото трудно може да си обясниме патоса, силата на тези дописки, ако не видим, че те тръгват от една много висока и благородна традиция, която води своето начало от великия Стефан Продев, защото една мощна, талантлива група публицисти и журналисти, които работеха в предишното работническо дело, но след това, когато вестника се промени и стана Дума, с главен редактор Стефан Продев, придобиха ново значение и нов живот. И точно там Тодор Куруев започна своята нова вълна, нов тип журналистика, аз бих я нарекал публицистика, и литература, защото дописките в тази книга не са само публицистика, те са и литература, и народопсихология, и великолепни политологически анализи. Разбира се, виждам, че Велислава Дърева, моята приятелка, се усмихва, така да се каже, сардонично, защото думата политология днес е почти мръсна дума, не е точната дума, права си Велислава. Става дума за благородни анализи, които стъпват на политическата основа, но водят и до анализ на обществото, народопсихологически анализ. Куруев, без да бъде суетен, повечето от вас го познават, това е един удивително скромен човек за днешната мерзка действителност. Така да се каже, прекалено скромен. А Гьоте казва, само просека е скромен. Трябва да кажем, че Куруев с тези дописки в тази книга и с последните вече 5 или 6 години колонки в Дума е един от добрите, талантливите, благородните, силните наследници на блестящото перо на Стефан Продев. Велислава Дърева, Борис Данков, Тодор Куруев, не ги сравнявам, мащабите са различни, но перата са блестящи. В този контекст Куруев е продължител на една силна, неумираща традиция на вестник Дума. Тази книга е посветена на конкретни събития, конкретни личности, конкретни анализи. Ще видите, че тя е много актуална. Искам да обърна вашето внимание и на езикът на Куруев. Затова казах, че това не е само журналистика и публицистика, това е литература. Куруев на пръв поглед скача от тема на тема, но в думите, в анализите на Куруев няма да видим омраза. Има острота, но няма грубост. Има критика, но няма злъч. Дори той си позволява в много от своите дописки след това да слага и приписки с по-късна дата. Често пъти в форумите ругаят Куруев, както ругаят всички така защитници на социалната идея на лявото. Куруев не отвръща на попражните с попражни, отвръща с аргументи. Това е, що се отнася до неговите дописки по повод 9 септември или свързани с антифашистската борба важни дати. Но в книгата има и прелестни страници, посветени на
български език, на чистотата на български език. Сигурно ви е направило впечатление, че има 2-3 дописки, които са свързани с опитите за покушение срещу големи български писатели. Главно Антон Дончев, срещу време разделно, срещу големи наши писатели от Хайтов до Джеки Вагенщайн. Опити да се ерозира националното достоинство, националната идентичност. Това е книга, която ни държи будни, държи будна българската съвест. Кара ни да мислим за актуалното, за непреходното, за това, което е над партийните пристрастия, над корпоративните интереси. Книга, която би правила чест на Съюза на писателите. Какво повече да говорим за тази книга на Куроев? Всяка дума ще бъде достойна. Нека да не му порастват крила, да пише, да работи. Да кажем, че Куроев е смел, е слаба дума, защото той критикува вътре и ръководителите на дума, и главните редактори, когато трябва, и ръководството на Позитано. Един човек, Дялан Камък, избра най-добрия главен редактор на Тракийския вестник. Вестник тиража му вече се дигна за 2 месеца доста. И затова искам да дадем думата първо на Красимир Пернетов. Вие разбрахте защо аз взимам думата. Има някаква връзка с това, че таланта на Тодор Куроев, доказан в всичките изяви като журналист и в България, в чужбина и в различни издания, намери своето приложение и достойно присъствие в вестника, създаден от Съюза на тракийските дружества в България. Това е позната организация. Аз виждам много хора, които са уважавали тази организация. Тук сме заедно с генерал Тодор Бойджиев, зам.председател на Съюза на тракийските дружества. Виждам тук и генерал Марин, вице-президент на Република България, който винаги със своето лично присъствие изразява уважението си към тази кауза, която е съхранената кауза за завещание на Люд Капитан Бетко Вивода. И Тодор Куроев, трябва ви кажа, че показва, че един голям журналист може да бъде голям патриот, без да изневерява на своите идеали и идеи, оставяйки част от своето творчество на българщината и на патриотизма. Едва ли е имало друга кандидатура, която така безрезервно и без никакво колебание да е била утвърдена от ръководството на Съюза на тракийските дружества в България. Защото той сътвори в течение на години в редакционната колонка изключително ценни материали, които аз се надявам, че като творчество, като послание към поколенията ще намерят място в нова негова книга. Тя заслужава и тя ще бъде изключително интересна, въпреки че в тази има доста теми, които са посветени на Родопа. И на българите там, и на Тракия. Ето защо аз искам да изразя своето дълбоко уважение, говоряки от името на всички тези, които приеха при сърце и с уважение ролята му на главен редактор на този вестник, много стар при това. И за това, че този човек има достатъчно сили, аз му желая да има още много такива, да му е честита новата книга и да му пожелавам успех и дълголетие творческо. Затова първо врабчето, както би е нарекал, както е наричаше Стефан Бродев, врабчето дърво. Специално поздравявам. Здравейте на всички. За мен наистина е така огромна радост да поздравя Тошко с новата му книга. Сега ние с Тодор сме двама души, които непрекъснато се караме. Тряскаме си вратите и въобще сме имали страшни скандали. Но това е напълно нормално, защото така е между пишещите хора. Те винаги спорят, те винаги са нещо несъгласни, един с друг и ще си издират очите. Но така е нормално. Сега искам да кажа от 2 думи от името на дума за Тошко. Първо, Тошко е истински думаджия. Той е човек и не можеш да го поместиш. Неговата позиция е позиция. Тя не се крие зад никакви съображения, не угодничи никому, не иска да се хареса на никого. Той е ляв човек. Той е ляв интелектуалец. Проче, навсякъде по света, интелектуалците са леви.
Само в България красивите и великолепните мислят, че са десни. Но това е някакъв техен проблем. Второ, страшно ми харесва тази книга. Първо, защото аз чета колонките на Тошко. Второ, защото когато някой каже, абе са, откъде къде един публицист ще си събира произведенията в книга? Че що да не си ги събере? Нали и поетите събират своите стихове в книги. А какво е публицистиката? Тя е едновременно изкуство и наука. Едновременно. Тя е поезия. Тя е битка. Това, което умее Тодор. И затова адски се радвам, че я има тази книга, освен всичко друго, защото и тя продължава една традиция, създадена точно от Стефан Бродев. И продължава тази традиция, която е прекрасна. И тъй като съм човек, като моята майка е от Родопите, от едно село Левочево, което е магическо. И комитско. И комитско. И тази книга, о, внюлювакъл каматен, тъй ме е на сърце, но Тодоре, че просто като почна да говоря на родопски и не мога да спра. Това е най-прекрасното изследване, което никога не съм допускала, че може да бъде направено. Покъртителна книга. Пишещия човек съществува в своите думи, които оставя след себе си. Благодаря. Аз вече приветствах на входа точката и му казах на добър час по театрално му. Искам да кажа няколко думи. Първото е, че той е роден журналист. Това е дарба, Божа дарба. Другото, което искам да кажа, че има невероятно широка култура. Той е до мозъка на кости си българин. През последните година-две той просто ми изуми, това не го вярвах. Но той написа фундаментален труд върху народопсихологията, проектирана върху един регион от България, Родопите. Той остава, така да се каже, в историята на българската култура. Това не бива да се забравя. И той в този смисъл е един сериозен учен. И аз не вярвах, че един журналист е на колонки, така да се каже, както той каза, дописки Иван, може от такъв мащаб, така толкова мащабно да мисли като учен с живи идеи, не с мъртви идеи, не с демонстрация на ерудиция, а с вникване в душевността, бита, истините за своя народ. И затова аз поздравявам в него извън човека на актуалното и личността, която се занимава с безсмъртните проблеми на българския народ. Тошо Кроев остава верен на своите убеждения. Без да обременявам публиката, ще кажа, че той е човек, който наистина е много последователен, както в писането, така и в гражданската си и във всяка своя друга позиция. Така че, какво да му кажа на Тошо Кроев, да не радва. И удивителна е тази приятелска, творческа аудитория. Нека за напред искам да му подскажа една идея, защото разбира от тези работи тук, след като дойде и Боян Ангелов. Липсва в България за тези хора, които пишат, ето и Границки може да го потвърди, с него сме се мечтали за едно така литературно издание, сериозно. Нека вестник Дума в своята културна страница, Боре Данков също, да правим литературна, да направим опит да възстановим някогашния годишен или на 2-годишен и 5-годишен преглед на литературното творчество, на значимите български произведения. Това ще даде тласък друг,
друг невидим салон, както казва Цветан Стоянов. И поздравления за книгата. Благодаря. Скъпи приятели, поздравления специално. Аз обаче ще говоря не от името на преводачите, а от името на, извинете ме, на родопските националисти. Тук има доста родопчани и преди няколко дни много хубаво Виляна Христова беше написала за няколкото битности на Тодор Коруев. Журналист, писател, публицист, сега професор Чавдар Добрев също каза, прибави към тези неща, етнограф, социолог и още какво ли не би могъл да бъде. И за него може много да се говори, но аз мисля, че така както планината на Орфей му е дала едни яки корени, той е един много стабилен човек. Едно много силно мъжко присъствие в България, което напоследък е доста халтаво. И го поздравявам за тази негова постоянност, за тази стабилност. Пожелавам на Тодор да продължава все така да твори и да привлича хора в най-широк мащаб, не само лявото пространство. Тук имам толкова много приятели, че се радвам, че Тодор е тук, Краси, Митко. Тодор е един невероятен човек, има един много голям кусур, не е от Ямбол. Това е дали проблем. Но проблема е решим, тъй като населението на Ямбол пада и ще го направим и граждани на Ямбол. И ще ги съединим с Смолен. Да, ще ги смирим със Смолен. От Бобчел Гача бе хора скоро. Тодор е да се нежив и здрав. Само здравите желая да продължиш да пишеш и да има хора като Границки да те издават. Казвам се Валерий Иванчев. Познавам Тошко от 1980, за той е по-голям от мен доста, но така го наричам приятелски. Знам го като богато еродиран журналист, остро икономично перо и към млади журналисти, млади дописници, винаги много отзивчив, дава път каквото можете, ако умеят да се възползват, да се възползват. А тези пък негови материали от колонката са наистина шедьоври не само за нашата народна психология, но и те достигат и до световни висини на духа. Освен това, макар Галя да е тук любимата му съпруга, вие знаете, че понеже го съпоставиха и с Гьоте. Гьоте на 82 години има дете от прислужница. Вече Коруев го чака светло бъдеще. Много ви благодаря. Толкова много хора. Да не пречи кажа някакво думи и остане време ще прочете едно парче от тези. Да. Кажи думи направо към чашите. В Родопите има една приказка. Има три лоши неща. Първото е да легнеш и да не заспиш. Второто е да чакаш и да не дочакаш. И третото е да направиш нещо, да сториш нещо и да не ти го бендисат. Не ти го харесат. Така че аз общо взето съм доволен, не общо взето, доволен също от това, което правя, се харесва се, не съм виновен за това. Харесва се. Какво да направим, но ще кажа какво много ме нахвалихте. Сега аз горе-долу мога да претегля коя е хвалба, коя е така малко на кантара в повече, но какво съм... Моят живот също се свързан с журналистиката, за това и мога да ме нарека домаджия. Аз съм бил три неща. Семенител, учител и журналист. Добре, цял живот това. От семенителът излезе тази книга за овчарите, другите са от журналистиката. Сега в тази книга имам няколко неща, които искам да се похваля. Са мои открития. Малки открития, но открития. Едното е текста за Юлиус Фучик. Това е текст, който казвам как излезе новото издание на Юлиус Фучик сега в Чехия, в което цензурата не е пипала. Защото цензура е имало заради това, че щяло да станат ясни кои са предателите. Това е първото. Второто е моят текст за Сийка Маеде. Който знае Сийка Макрелова Маеде,
е съпруга на един от известните собственици на японска телевизия, родовчанка, която допринася много за българското присъствие в Япония. Да. Това е втория. Смятам за свои така открития също така текстовете, примерно за черквата в Чокпано. Или пък за на Яна, майката на Колю, на загиналия Колю Шишманов, да, която е изправена срещу болята, срещу трупа на сина и тя трябва да издържи, да ни каже, че той е нейният син. Имам такива неща, които са вън от политиката, да ми кажа с политиката, и ми е много приятно занимавам, и пиша най-често за политика, когато някой ме е досъл. От парламента, от партиите, от това на Освободителите. Иначе другите неща, свързани, затова тук ще намерите неща за Велик ден, за Димитров ден, за хорото, за гайдата. За коня. Да, за коня, за коня, как без коня този ден. Така че, тя е шарена, като шарена черка, като халище е тая книга. Така че, четете, да. Радвам се, че това представяне на Тодор Колев стана днес, тъй като за него ние се готвим от няколко месеца и по различни причини го отлагахме и се радвам, че го отложихме за след новата година. Дано това начало да бъде добро начало за цялата година на Националния клуб на БСП. Истината е, че ние отдавна искахме с Иван да възстановим поне веднъж в месеца издателство Захари Стоянов да гостува на Националния клуб, особено от времето, когато той беше принуден от полиграфическия комбинат да отиде на 5 км по-далече от центъра на София. Надявам се, че от тук нататък всеки месец издателство Захари Стоянов ще гостува, ще намали малко пиперливия си език, тъй като нека не забравяме, че една партия не е само от нейното ръководство, от нейните членове и симпатизанти. Аз искрено благодаря на Тодор, тъй като с него работиме от не знам от колко отдавна и се радвам на неговото творчество и на това, че той беше първия гост на Националния клуб на БСП в новата 2015 година. Да му пожелаем и следващите нови години да бъде първи гост. Ще кажа само три неща. Първото, откакто не сблъска живота с Тошо Коруев, сме правили какви ли не неща. Но най-смисленото нещо, което направихме за мене, е това, което е написал на девета страница на тая книга. И мисля си, че заслужаваше да го направим. Благодаря ти точно за подарък, който направи на всички хора, които обичат лявото перо. По този повод аз си позволявам също да ти подаря една книга. Но понеже ти си по-голям от мен, аз не ти подарявам книга, която съм написал. Отвори да покажеш каква е книгата и има една приказка, че който говори повече от 2 минути без да каже на здраве, Иване, това на теб казвам, той е способен на други престъпления. Браво! Браво!